има много задкулиси, двоен стандарт в нашето племе. А същия той е накарал доста хора да гласуват за мен. Нямам пистолет да кажа ти, ти ще гласуваш за това. Престани това така, да го повтаряш. Абе, като играеш, не се сърди човече, като те бутнат, сърдиш ли се, бе, човек? Сървайвър за нашето племе започна. И той не е, тя и Рози. Всички вече сме наясно кой какво мисли за другия. Време е за номинации. Вие направихте своя избор. Сървайвър. Тази вечер, 20 часа, BTV.